Телеш комесо и биомед, произведен в Клисурския манастир, България впечатлява потребителите на световното изложение Зелена седмица в Берлин. Оттам предава Веселина Миланова. Биомед, български селена и вино получиха като подарък еврокомисаря по земеделие Фил Хоган и земеделския министър на Германия Кристиан Шмидт, които включиха българския щанд в почетната си обиколка при откриване на изложението. Българският земеделски министър Десислава Танева обясни, че акцент в представенето ни тази година са екологичните храни и потенциала, който България има да ги произвежда и предлага. 13 фирми участват на българския щанд, като представенето им е предимно имиджово, но не изключва и възможност за последващи търговски контакти. По-късно днес министър Танева ще се срещне с австрийския министър на земеделието и с българо-немската работна група, с която ще договори обучение на български фермери в Германия. От Берлин, Веселина Миланова. И накрая едно съобщение от компанията ЧЕС. Възможни са временни прекъсвания на електрозахранването в Западна България от 19 до 24 януари. Като причина за това се посочва изпълнение на инвестиционна програма, която трябва да подобри обслужването. Подробна информация за местата, където са възможни смущения, може да бъде намерена на интернет страницата на ЧЕС Разпределение България. Което ще има ниска слоеста облачност, която ще се задържи почти през целия ден. През следващото денонощие в низините и околоводните басейни ще е мъгливо или с ниска облачност. След обедните часове видимостта ще се подобрява, облачността ще намалява. В по-ниските райони през целия ден ще е слънчево. Минималните температури ще са между минус 3 и плюс 2 градуса, а максималните от 4-6 в местата с мъгли до 10-12 градуса в районите с повече слънце. На планините ще бъде слънчево, със слаб по билата до умерен запад, югозападен вятър. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология към БАН. Уважаеми слушатели, продължава прякото излъчване на парламентарния контрол. Заради прочетените декларации депутатите удължиха времето за отговор на министрите до 14 часа 18 минути. На въпроси на депутати отговаря министърът на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова, а сега въпрос задава Васил Антонов. Едва до по-малко от половината, като това, което остава като трасе, да се, като коридор да бъде изпълнено, е в рамките на 255 км.